Да. Здравейте хора, аз съм ЧСБГ и днеска се завръщам с Happy Wheels. Втори епизод. Извинявам се, че снимам с бандика. Просто така. И искам да покажа това ниво за връщането ми, защото много ме изкефи. Гледайте. Каро, що мен му хвана. Значи, преследват ви извънземни, вие сте фана кръчка и трябва да се измъкнете. И аз до сега не съм го минал нито един път, защото съм пич. Няма да умра, не съм Джастин Бибър. Може би съм. О, ще дебелата оцелява, чудо се. Що? Ама... Аз се държа. И това. Съдбата ме изневери. И сега трябва да се държа. Няма как да ме удари в главата. Но поне така мисля. Що ни оцели кофата, бе? Да, сигурно се питате, защото не съм снимал от много време. Истината е, защото ме мразеше. Така. И това ниво много ме изкефи нещо и... реших да снимам на него и така. Аре, бе. Не. Добре. Малка ще мислят малко, за което се извинявам. Ма, пускат само къщи. Добре, нищо не се чуди. На хубава ръка има топиче. Чайче малко. Дебелата идва с мен, ако умирам. Там. Ще брикуваш. Дебелата много яко оцелява. Уау. 3 минути съм учил да мина и не става. О, yes, бебче! О, мамче, не! Разреши. Вау. Да, рехара, това е много яко ниво. Играйте го. Играйте го. Да, играйте го много яко. Супер яко, бебче! Що винаги промени? Това! Оцелях! Не, молеца! Не, молеца! Бошке! Не. Сериозно. Там ми е сърцето. Вау. Добре, много ме кефи това ниво. Ако е вас ва кефи, дайте един лайк в клипа и за клипа и така. Не, да ви не хващам дебелата. Главата ми няма. Дори не съм стигал до края. Не съм го минал това ниво никога. Всеки случай съм стигал до края, да, но не съм оцелявал. Защото как исках ти оцелея? По-точно. Мама ти мръсна курва долно. Що е таква на тебе? Ей!
Это круто. Добре, сега хора сядам. Хората много съм тук. И трябва да свърши клипа, защото след малко на лаптоп съм шампани батерията, представете си. Колко време се вземе. Джиби. Вкусен задник, джиби. Не, това беше шанса ми. Истинска любов. Сега кой ще дой, ха? Джиби или пък? Джиби. О, не, мъртв съм. Нямам глава, май. Или имам. Значи гръмна бомба за мен, аз съм жив. Сега ако пак съм жив. Накрая! Рейдж квит. Омоких екрана. Извинявам се. Майка ти му разтъпи ръчичката тълно! Майка ти му разнадълна правна ръчичка. Кървичка. Кървичке. Така за ръка. Ще искам дебеля негър. Не. Защото вършахте бой. Значи сега, както ме пусне, така ще си бъда през цялото време. Да ви миришете ли. Ще има шанс. О, месо. Много мороз месо. То. Си. Само аз детката спряхме. Ама аз съм... Добре. Окей, хората, беше клипа. Надявам се ви хареса. Абонирайте се, дайте положителен въз за този клип. Харесайте, абонирайте се и очаквайте още клипове. Довиждане.